Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в следващия епизод на Брокерско кафе. Отново сте с мен Денис Кирилов. Отново ще си говорим за актуални теми от света на имотите. Днес ви очаква един страхотен епизод, по мое скромно мнение, тъй като ще си говорим за едно видео в YouTube, едно интервю, което според мен трябва да изгледате задължително. Трябва да отделите този един час, но след малко за него. Ще си говорим за една интерактивна карта на София, за новото строителство. Ще си говорим също така за новозапочнатото ново строителство и също така за още една статия от света на имотите. Преди това искам да ви благодаря за подкрепата, за това, че се абонирате, че харесвате видеята. Благодаря много. Ако някой е пропуснал да се абонира, може да го направи в моя канал, като се абонира. Разбира се, ако искате да не пропускате видеа, може да натиснете и камбанката. Благодаря много и за обратната връзка, за коментарите, за личните съобщения, за епизодите и на Брокерско кафе, и на дневниците на брокера. Надявам се да са ви полезни. Разбира се, правя го предимно и изцяло за вас, за да може да правите по-добри сделки. В тази връзка, ако искате да закупите или да продадете имот и да си възползвате от професионалните услуги на брокер, винаги бихте могли да се свържете с мен на контактите, посочени по-долу, и по този начин да съдействам за вашата лична или професионална сделка. Ще се радвам да си поговорим, дори и да успея да ви помогна само с съвет. Ако имате специфичен казус, също ще се радвам да го обсъдим. По този начин да съдействам на вас с вашите имотни казуси. Да започвам с брокерското кафе. Опитах се първоначално да направя нещо друго, но техниката ме предаде днес, тъй като се опитах да ви споделя екрана си и да ви покажа това, което ще видите за интерактивната карта, но за него след малко ще трябва да отидете на линка долу в описанието, в коментарите, и да си разгледате сами картата на база на това, което аз ви казвам и това, което чувате. Просто звукът така е доста по-добър. Това, което виждате, е доста по-хубаво. Не говоря за мен, просто картината е по-добра, отколкото с това, което се опитах като техника. Така че днес ще минем първо през видеоклипът. Видеоклипът се намира в YouTube и е в подкаста "Строителство и ремонти" с Лозан Лозанов, като водещия Лозан Лозанов е поканил на гости доктор Щелян Калчев. Един епизод, който според мен трябва задължително да се гледа, тъй като си говорят много за пазара на имоти, говорят си също така за ремонти, ново строителство, построяването на сгради и, разбира се, регулацията на строителния сектор, регулацията на майсторите, на бранша, на въобще за какво трябва да внимавате, ако сте решили да правите ремонт, с какво да правите компромис, с какво да не правите компромис, как да подберете правилно майстор, който да ви свърши работа. Говорят също така за застраховки на имоти, говорят също така за данъчни облекчения, говорят също така как и в чужбина, дават примери с Франция, тъй като доколкото разбрах, Лозан Лозанов живее и е живял и работил в Франция, има опити оттам, така че според мен се заслужава да се чуе това нещо, да чуете най-малко колко данъци плащат в чужбина и колко данъци плащаме ние. Също така си говорят и за недостатъчността на имотите, как това влияе на цените и на услугите на майсторите, как липсата на качествени майстори влияе също така на цените на майсторите. Въобще, за мен изключително ценен епизод. Това е първа част на интервюто, ще има втора, тъй като в епизода загадна домакина, че иска да говори с доктор Калчев и на тема за строителство на сгради, за посредничество, за балона на недвижимите имоти, въобще има ли такъв. Въобще трябва следващия епизод, доколкото разбрах, да излезе след седмица. Така че абонирайте се за техния канал, за да не пропуснете видеото, но това видео е 52 минути и според мен се заслужава да чуете всяка една секунда от него. Отдолу в коментари ще намерите линка към видеото. Минаваме към следващото нещо, за което исках да ви споделя, а именно един блог. Блогът на Юруков е озаглавен, като самия сайт е yurukov.net/блог/ 2024 сградите София. Това е линка за картата, за която ще ви споделя, но линка ще го има долу в описанието. Това е триизмерна карта на бъдещото строителство в София. Блогът е апдейтнат на 2 август 2024, като започва с това, че през декември
той е направил пилотен проект, в който отбелязва на триизмерна карта всички сгради в район Изгрев, София, които са предвидени да се построят. Целта му е била да разшири картата с документите за строителство, която макар и полезна, не дава добра представа за измеренията на промените. Така, това, което разбира се има някакви условности на данните, които той отбелязва, тъй като първо рисува основите на сградите на ръка върху комбинираните слоеве на застрояване от ISOFMAP и GIS, след което въвежда височината според посочените метри или етажи. Тези слоеве от своя страна се въвеждат от оператори във формата на база на документи и скици. Не всички документи имат скици, не винаги това, което е въведено е актуално и слоевете се променят постоянно. В този смисъл ще намерите сгради, които са одобрени или дори построени вече в друга форма или височина в първа фаза. Ще въвеждам това, което има на слоя, а нататък ще разширя инструмента да зарежда последните скици и да ги позиционира правилно на слоя, за да виждам правилната форма на сградите. Това е доста интересно, но според мен е достатъчно просто да може да се ориентирате какво може да се построи или какво потенциално ще се построи там като сграда и къде точно има планове да се строи. Ако отворите самата сграда, ще видите едни червени силуети, това са сградите и ги има по квартали. На мен най-интересни, признавам се, ми бяха Манастирски ливади, Кръстова вада, тъй като има доста повече червени точки и червени квадратчета, сгради. И другото, което ми беше доста интересно, това е Младост 4, частта срещу бизнес парка, която в момента доста активно се разраства и има доста сгради, които се строят. Някои от тези, които, както той е написал, вече са построени или тепърва се строят. Сега знам за един комплекс, който се строи Green Park, Бижу, една сграда също вече е построена. Така че има и построени сгради, но изключително добре изглежда това, което е направил. Може да се разходите из цяла София. Разбира се, не за цяла София има сградите, примерно Люлин, Надежда ги няма, но това, което към момента може да разгледате е страхотно. Може да отидете, ако сте си харесали в дадена сграда, примерно отидете в Манастирски ливади, харесвате си на оглед сградата, искате да разберете дали в съседство ще се строи. Има и други начини, по които да го направите, но това поне е добър вариант да се ориентирате до някъде, какво ще се и какво няма да се строи, но все пак, както и самия автор казва, може да се получи разминаване, така че потвърдете и по други начини, ако чак толкова имате съмнение, че отсреща може да се построи нещо, което да засенчи вашия апартамент, разбира се. И това, което винаги казвам, потърсете професионалист, някой, който вече е гледал какво може да се построи в района. Линка към картата ще намерите отдолу, аз вече ви го и казах, но все пак да го имате предвид. В тази връзка, докато сме на темата с ново строителство, минаваме към следващата статия, която се намира в investor.bg. Статията, заглавена 70% от новозапочнатото жилищно строителство у нас е съсредоточено в 4 най-големи града. Предприемачите в София и Варна са по-предпазливи към новите проекти, докато тези в Пловдив и Бургас подхождат по-смело към тях. 70.3% от новозапочнато строителство у нас през второто 3 месече е съсредоточено в 4 най-големи области в страната. София, столица, Пловдив, Варна и Бургас, сочат изчисления на investor.bg на база данни на Националния статистически институт. В тези области между април и юни е започнало строителство на жилища с обща площ от почти 732 000 квадратни метра при общ обем на новозапочнато строителство от малко над 1 милион квадратни метра в цялата страна. София столица е лидер в страната по новозапочнато жилищно строителство през второто 3 месече, а от гледна точка на обща площ на жилищата с обем 312 000 квадратни метра. Нови проекти, като ръстът спрямо същия период на миналата година е само 3.3%. Средната площ на жилищата, които са започнали да се строят в София през второто 3 месече е 118 квадратни метра. Сходна е тенденцията във Варна, на обратния полюс е в Пловдивска област, където между април и юни са стартирани жилищни проекти с общ обем от близо 160 000 квадратни метра. Това е ръст с 62,2% спрямо второто 3 месече
на 2023 година. Той се прибавя към покачването от почти 20 на 100 през първото 3 месече и тук средната площ на новозапочнато жилище е 118 квадратни метра. Има също така и за Бургас, има за цялата страна, за 3 месече. Бих ви препоръчал да гледате цялата статия, да си я прочетете, но това са основните моменти, които на мен ми направиха впечатление и които исках аз да споделя с вас. Разбира се, за София и за Пловдив и горе-долу за цялата страна как вървят нещата. Отиваме към следващата статия, която е отново в investor.bg и статията заглавена над 280 блока в 65 общини са одобрени за саниране по процедурата с 20% самоучастие. Както знаете, в Брокерското кафе сме коментирали процедурата за саниране. Коментирахме, че има ограничен брой сгради, които са финансирани на 100%. Коментирахме, че има процедура, която е за още 80% финансиране от европроекти от държавата и 20% самоучастие. 280 блока в 65 общини ще бъдат финансирани на 80% и ще трябва хората да си ги дофинансират с 20% самоучастие. Предприети са мерки за ускоряването на работата по първия етап на програмата с 100% безвъзмездно финансиране на санирането, за да не се загубят средства, съобщават от МРРБ. Общо 282 многофамилни жилищни сгради в 65 общини и районни администрации са одобрени за саниране със средства по процедура ЕДИ-КОЯСИ и подкрепа на устойчиво енергийно обновяване на жилищата, сграден фонд етап 2 в рамките на Национален план за възстановяване и устойчивост. Общия размер на средствата за тази процедура е в размер на 282 милиона лева с ДДС над тези 282, съобщават от пресслужбата на Министерство на регионалното развитие и благоустройство МРРБ. Така, това, което на мен ми прави впечатление, че по процедура бяха получени общо 307 проектни предложения в 67 общински и районни администрации на обща стойност 52 милиона, информира днес Министерството. Стартът на процедурата бе даден на 2 юни 2023, като възможност за кандидатстване получиха всички собственици на многофамилни жилищни сгради на територията на цялата страна, които се управляват по реда на Закона за управление на етажната собственост и са проектирани преди 26 април 1999 година. Одобрените сгради ще получат до 80% безвъзмездно финансова помощ, а Сдружението на собствените следва да осигури самоучастието си чрез собствен финансов ресурс в размер на 20% на 100 от допустимите разходи по проекта. Надявам се това да не създаде проблем, защото в първа фаза дори някои само за да кандидатстват трябваше да съберат някакви средства, именно за да направят паспорт на сградата и това предизвика малко смут в някои по-малки населени места. Надявам се да не е такъв случай, защото това да можеш, разберете, да, не е на 100%, но това да можеш да дадеш само 20% от стойността на това да санира сградата ти е доста нищожна цена на фона на това, което ще постигнеш като устойчивост, като покачване на цената на своя имот, като дори намаляване на консумативните сметки. И според мен, дори да не живееш в това жилище, задължително трябва човек да бърза да плати тези пари. Не заради друго, а защото така покачва стойността на своя собствен имот. Това сме го говорили няколко пъти и в Брокерското кафе. Има доста интересни неща в статията, както винаги долу ще намерите в коментари линк, на който може да разгледате статията и да кажете вашето мнение. Ще се радвам да го споделите с мен надолу в коментари. Харесайте този видеоклип, ако ви е направил добро впечатление. Абонирайте се за канала, както преди малко казах. Ако имате казуси имотни или искате да си направите консултация с мен, може да свържете на телефонния номер или на координатите оставени под това видео. Благодаря ви много за отделеното време, за това, че отново бяхте с мен в Брокерското кафе. Ще се радвам да се видим отново следващата сряда в дневницата на брокера. И разбира се, ако имате някакви въпроси, ще се радвам да отговоря на тях. Благодаря ви, хубав и успешен ден ви желая!